Здравейте и добре дошли в моят канал. Днес ще ви покажа как може да си направите бърза и лесна поставка за чаша. Ето я и самата поставка за чашка. Тя по принцип може и да се сгъва. Да, само на едната страна, но на другата не може. Така, ето я и чашката. И слагате чашката върху поставката за чашка. Така, за целта ще са ни нужни тиксо, ножичка и малки цветни клечки. Така, отреждаме малка част от тиксото. Аз предварително се бях отрязала. Гледаме да не е много голямо. И започваме да залепваме малките клечици. Извинете, ако чувате шум, просто кучето ми е на земята. И ето така започвате да лепите навсякъде с каквито ви цветове си прецените. Аз просто, която клечка си взема, тази е лепя. Щеше да ми се повтарят, затова върнах оранжевата. Гледате горе-долу да са равни. Клара. И ето така ни се получи. Ако някъде излиза тиксото, може също така да го изрежете. Клара! Клара! И да, ето така ни се получи. Може би да използвате по-големи клечки, но аз просто реших да си направя поставка за чаша и си взех очевидно по-малките клечки. И да, също така искам да ви кажа, че се свива от тази страна, която е тиксото. Ето, както виждате, тук е тиксото, от тук няма тиксо. Ако не искате да ви се мърда, може и от другата страна да залепите тиксото, но аз не искам да ми се сгъва. Ето, по принцип, ако нямате място в турбичката, чантата или раницата, или каквото и да е, може да си го сгънете и да си я сложите. И да, това беше за краткият видеоклип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк и се абонирайте за канала ми. И също така, за следващото видео.